Орко много допринася да е интернационален. Dragos, come on, my friend. You have a headache, yes? И така, започваме първо с грамотите. Първата грамота е за нашия колега Ивайло Димовски за приноса му в подготовката на първия национален събор. Браво! Браво! Втората грамота е за Милен Сотиров за приноса му. Който не знае, Иво и Милен укусиха поляната. Браво, Милен! Година пак. Цялата. Морков, обръщай се. Обръщайте се да вас снимам. Обръщайте се за снимки, насам. Към публиката сега, така. Моркова спокойно мога да го определим и като преводач на събора. Трябваше. Виж, това е грешка на организатор, че не направиха грамота преводач на събора. Но не е късно. Бато никой не Така знае и друг сега ще език. напише отзад, да. Леко странично. 2 седмици преди нашия събор се проведе едно мащабно мероприятие в град София, тунинг шоу. Шкода Форум България беше представен повече от достойно от двама участници. Един е младен господин от Master One. Браво, Маджо! Една почетна грамота. Благодаря. Втория наш участник беше Димитър Загоров. На Шкода Естел. Митачето. С оранжевата. Вече трябва да замазваме клипчето с Милчо. Пращайте снимки. Продължаваме с грамотите. Тук имаме за един участник 2 грамоти. Това е Иван Арабаджиев, Жорко Павлов Пичорко, който го знаят, с червената 1000 МБ. Той и баща му има 2 грамоти. Едната е за най-красива задмоторка. Браво! А другата за най-дълъг ремонт на поляната. Браво! Браво! Моля Вайдес или Тошко. Тошко, от втората грамота е учи се. Всяка година ми идваш с лънчевката, нищо не правиш, стръгаш. Вземи турба. До година трябва да съборите най-дълъг ремонт на поляната. Основен ще направи. Следващата грамота е за най-лъскава Шкода. Тя е за Иван Каварчиков от София. Защото на твоя цвят, Иване, какво ти да става, винаги си ти лъскава. Браво, Ванка! Уникален цвят. Следващата грамота е за най-млад участник. Тя е за Симона Купринкова. Браво! Браво, Мони! Грамота за най-стар участник. Тя отива при Петър Андонов. Постоянен участник. За Петър Андонов. След 50 години пак ще я дам. Турбичката. Середовен, знам. След 50 години